Ето кои са най-разпространените митове за лазерната епилация. Мит 1. Лазерната епилация може да предизвика рак на кожата. Лазерната епилация се използва от десетилетия по цял свят и няма нито едно медицинско доказателство, че причинява рак. Апаратите работят с светлинна енергия, а не с йонизиращо лъчение. Те не засягат ДНК и не увреждат клетките. Това е клинично доказано и безопасно. Мит 2. Лазерната епилация е болезнена. Старите технологии може би бяха неприятни, но модерните апарати, като Аченто, работят с охлаждащи системи и импулси, които правят процедурата практически безболезнена. Повечето клиенти я описват като леко затопляне или боцкане. Мит 3. Лазерната епилация вреди на яйчниците при жените. Това е напълно невъзможно. Лъчите проникват само на няколко милиметра под кожата, достатъчно да достигнат до космения фоликул, но не и до вътрешните органи. Митовете са много, но фактите са ясни. Лазерната епилация е безопасна, щадяща и дава дълготрайни резултати. В бюти сектор предлагаме апарати от ново поколение.